Добре, не смятате ли, че българският национален отбор по футбол ще успее да победи Швейцария в предстоящата контрола? Не знам. В смисъл, мисля, че да. Моят отговор е малко релативен. Да се надяваме, че ще успее. Не знам, аз не се интересувам от футбол, принципно. Не смятам. Не мога да кажа аз. Не знам, според мен би могла да. Нямам представа, не ги следам напоследък. Не мога да ви кажа. Контрол. Със сигурност ще успея да победи. Да, защо не? Повикани са доста играчи от извън България, които преди бяха зачеркнати от идеята за национален отбор. И се надявам да се успея да се сработят и да ги бия. В смисъл, крайно време е да запишем една победа. Не смятате, че фиаското със Сърбия може пак да се повтори? Не, изключено. Това в Сърбия беше разходка, но мисля, че този път ще подходим по-сериозно към ситуацията. В крайна сметка, само това ни остава. Смятам, че това беше по-скоро, не знам, моментен спад и някакъв вид треньорска импровизация. Не, в никакъв случай. Предполагам, че ще намерят сили да се преборят. Значи имате вяра в новия стартеньор, Станимир Стоилов? Всички положения. Станимир Стоилов, това е първа среща, но малко или много, той първо ги води вече веднъж. Всичките два мача с Беларус, мисля, че бяха. И освен това, той извика своите хора от Лески, които ги продадоха, така че те се познават малко или много. Остава просто да ги сработи с останалата част от националния отбор. И не би следвало да има никакъв проблем да си запишем успеха. Знаете, че Станимир Стоилов и Наско Сираков могат да постигнат нещо с националния отбор? Не знам смисъл. Аз по принцип на ЦСКА не съм много фен на Наско Сираков и на Станимир Стоилов. Но... Обективно погледнато, нищо, че си фен на ЦСКА. Обективно погледнато, мисля, че да. Все пак с Лески достигнаха някои сериозни успехи. Постигнаха, да, но това няма нищо общо с националния отбор все пак. Лески и националния отбор нямат нищо общо. Не вярвам. Ще ми доста трудно според мен. Не сте позитивно настроен за предстоящия двубой. Последните им изяви, просто не виждам кой може да ги оправи. Не, въобще. Добре. Мърши оправи работата. Успяха в Лески, дано да успеят и с националния. Добре, благодаря много.